Повтарям. Студио 865, булевард Генерал Тотлебен, номер 57, пощенски код 1606, град София. За онези от вас, които имат достъп до интернет, ви каним да ни слушате на нашата интернет страница www.християнскорадио.net. До чуване! Радосамен кересамен томен царамалален, томен шунени романи програма по Световно радио, онево изданико предаване е Бевлеско гласо, томен църкатур студио си Наталия Георгиева и Начко Зайков.